Пазаруването през интернет набира скорост и у нас. Техника, мебели, храна или други предмети с натискане на един бутон от клавиатурата на компютъра може да стигнат до нас в желано време, точно пред вратата. Александър Борисов от Благоевград разказва, че този начин на пазаруване му е спестило време, пари, но пък създало и проблеми. Поръчах компютър, дойде кафемашина. Не знам при тях ли е бил проблема, при доставчика ли е бил проблема, но вече избягвам изобщо този сайт, дори да влизам вътре. Върнаха ли ти парите или стоката, която беше поръчал, си я получи? Ами, наложи се да ги съдим и си останахме и с кафемашина, и с компютър, в крайна сметка. Според Александър, пазаруването през интернет крие и други рискове, като злоупотреба с личната информация. Младежът цитира и пример. Рисковете са, освен, нали, бъркаме при доставките, ако трябва да се пазарува с карти. Дебитни, кредитни, банкови карти, които са. Защото не се знае дали този сайт няма да разпространи тази информация, ако е някой от тези по-малките. Дали, да речем, няма да ти вземат парите, пък нищо да не получиш крайна сметка. Случвало се с един-двама приятели така и вече избягват дори пазаруването в интернет. Според проучванията на световния пазар до 2021 година, световната електронна търговия за продажби на дребно се очаква да достигне 4,4 трилиона долара.